Уважаеми зрители, преди да се разделим, искам да ви разкажа един анекдот, който за мен символизира държавната администрация. Едно мирно селце било тероризирано от страховита едноглава ламя. Селените извикали един мощен юнак да ги отърве от чудовището. Изправил се юнакът срещу ламята, замахнал с боздогана и откъснал главата, а на нейно място веднага пораснали две глави. Продължил да се бие юнакът с ламята цял ден и цяла нощ, а на сутринта е откъснал и двете глави. И на тяхно място веднага пораснали четири. Три дни и три нощи се бил юнака с четириглавото чудовище, докато накрая откъснал и четирите глави. А на тяхно място, за негов ужас, веднага пораснали осем глави. Тогава юнакът захвърлил боздогана и изругал: аман от тая геометрична прогресия.